Ей, мамо, качвай се. Много съмничка, браво. Да. Хайде. И ти гледай момиченцето сач, мамо. На колко е? Година и 5. Тя Да, по-малко. почти и 4. Виж, може сама, браво. Пълзи ли? Пълзеше ли? Да. Значи за той може. Пълзеше 3 месеца. Той, защото не може да пълзи. Все още. Не може така. Лек, мамо. Хайде. Браво!